Изложба на военния фотограф Вилхелм Йоцов бе открита в галерия Кирил Петров, Монтана. Показани са 29 фотографии, в които Йоцов е запечатал моменти от бойни учения и от живота на българската армия в последните 23 години. С обектива си авторът е уловил изстрелвания на снаряди, действия на различните родове войски по време на учения, самолети в полет, скокове на десантчици с парашут и така нататък. През последните 23 години съм сътворил всичко, което е свързано с ученията, участието на българската армия и нашите партньори на територията на нашата страна. Бил съм на много събития, на учения, на празници и съм отразил по най-добрия начин, според моите възможности, всички тези участия на военнослужащите от българската армия и тяхните партньори. При откриването Йоцов разказа, че условията, в които работи военния фотограф, са трудни и за да отрази най-интересното, то той трябва да е на първата линия на събитията. Снимките показват наистина една динамика. Постарал съм се да вкарам символика и наистина композиция. Имат кадрите уникална стойност. Бих казал, гордея съм с почти всички снимки, които са тук днес, но една от тези снимки винаги е в мене. Мога да си позволя да покажа един учебник на страницата на този учебник, който е изпратен в 27 страни, да се обучават бъдещите студенти, административни ръководители на държавите в областта на антитероризма. Йоцов, който в момента работи като военен фоторепортер на Военната академия Георги Стойков Раковски, заяви, че се надява с изложбата да докосне сърцата на повече хора в Монтана. Той съобщи, че Монтана е деветият град, в който изложбата се представя.